Премиерът Борисов е убеден, че ГЕРБ ще събере 120 гласа за промените в Конституцията. Според президента Радев е цинично управлението да предлага нова Конституция. На прага на новия политически сезон и новата пленарна зала, в която ще влязат депутатите утре. Как изглежда работното място на народните представители? Пожарът, обхванал Борова гора над Карлово, вече е локализиран. В потушаването на пламъците се включват военни. Здравейте, особените новини по света и у нас на 1 септември. Проектът за нова конституция на ГЕРБ е само чернова и Великото народно събрание може да промени всичко. Това заяви премиерът Бойко Борисов след инспекция на модернизацията на пътя Ботевград Видин. Според премиера, през последните дни е станало ясно, че никой не иска нова конституция, а целта е да се състави нов кабинет по типа Орешарски. Коментирайки отказа на БСП и ДПС да подкрепят идеята на ГЕРБ за свикване на Велико народно събрание и изработване на нова конституция, премиерът заяви, че е станало ясно едно – желанието им за това са били празни приказки. Но остана мъжата на всички Христо Иванов, отида под това шеф метро там на Росенец. Той се прибрава в мовото на БСП, Радев, и вече ДПС стана кулака. Не знам, колегите в... Те не са и десни, да? Защото давни ЕНП е спрял да Европейска народна партия да вярва в тях, но много, много хитър сценарий изиграха. Отидоха, подплашиха Ахмед Доган, той така между борчетата махаше, прибра се веднага и сега направиха какво? Отново БСП, ДПС, Радев и олигархията заедно. Що? Борисов обясни, че ГЕРБ предлагат само черновата на проект за нов основен закон. Така че, по-то линии, всички стана ясно, че приказките за Велико народно събрание, нова конституция, са абсолютно били празни приказки. Всяка страна години да. Защо? Всеки юрист знае, че това, което предложихме ние, е просто една чернова. Проект, който всяка година, всяка година, всеки ред, всеки абзац, Велико народно събрание може да промени. Добре, ще ти отрима Велико народно събрание хората да изкава. Какво се оказа? Всички са лъгали. Искат промени, Велико народно събрание. По думите му, всички са лъгали с определена цел. А сега искат един насипен парламент. Защо? Защото да има пак кабинет типа Орешарски. Това е целта. Още една лъжа падна. Много ме радва. Стана ясно за всички. Кои са сценаристите, какъв е сценарий, какво искат да направят. Олигархия, Бошков, Радев и всички останали. Борисов е убеден, че ГЕРБ ще събере 120 гласа за решението за внасяне на проекта на нова конституция. 120 ще съберем. Просто, вижте, отново стана ясно. Почват да умуват какъв бил проект на новата конституция. За децата е ясно, че какъвто и да е проект, Великото народно събрание може да промени абсолютно всичко в нея. От първата до последната страница. Това беше нужно, за да покажем воля политическа. Има ли за рестарт? После може да стане това, което казват БСП, ДПС или всички, които са във Великото народно събрание. Слави Трифон. Що не искат? Защото са лъгави. Борисов отрече да сформира коалиция с формацията на Слави Трифонов. А на въпрос какво следва, ако не събере необходимите гласове, отговори работа. Според президента Румен Радев е цинично ГЕРБ да предлага нова конституция. Държавният глава коментира актуалните политически теми, след като откри новата учебна година във Военната академия. Президентът заяви, че не може да модернизираме въоръжените сили, ако нямаме качествено и модерно образование. Подробностите следват от Николай Минков. Добър ден!
Добър ден. Държавният глава призова депутатите след неизбежната оставка на премиера Борисов да не гласуват за експертен кабинет, тъй като зад него ще стои сегашното управление, а това ще излъже надеждите на всички български граждани, които очакват промяна. Според Румен Радев е цинично ГЕРБ да иска и нова конституция и заяви, че той има свой проект, зад който стои експертен потенциал, но ще го обяви едва след безусловната и неизбежна оставка на премиера Борисов и на главният прокурор Гешев. Вижте още подробности. Това управление приключи морално и е важно час по-скоро да приключи и формално. Всичко друго е агония и само пилене на историческо време и подклажда още повече гнева на хората. Тези нестихващи протести са истинския обществения вод на недоверие към правителството. И според мен не може проваленото управление на Борисов изобщо да води каквито и да е конституционни дебати, да продължава да управлява, да определя бъдещето на страната. И цинично е това управление, което погази конституцията, сега да има амбицията да дарява на българските граждани нова конституция. Мисля, че българите, независимо от различните политически убеждения, независимо от провокациите, са единни в решимостта си да отстранят тази власт, която се превърна в символ на корупцията и на застоя. Лидерът на ВМРО и военен министър Красимир Каракачанов заяви, че до този момент никой от партньорите от ГЕРБ не ги е потърсил, за да обсъдят предложените от войводите 6 основни промени в Конституцията, от които те няма да отстъпят, за да дадат своите подписи. Нека да припомним някои от тях, а именно задължителна наборна военна служба, образователен ценз за всеки, който иска да упражни правото си на глас и запазване на класическото българско семейство. Вижте още какво каза военния министър. От ГЕРБ имаме други, на ФСБ сигурно имат трети, вероятно и други парламентарни групи. Ще имат някакви предложения да се обсъди, ако се стигне до един, мисля да се внася. Няма как да гониш, и сега на вашия въпрос, 160 гласа, при положение, че ти не си направил никакъв дебат в парламента, който трябва да вземе подобно решение, кой какви идеи има и кои са приемливи и кои не. Останалото са просто празни приказки. Единственият компромис, който може да направим, е следния. Да се направи референдум не само по нашите предложения, по всички предложения в Конституцията. Тогава ще видите какво предпочитат хората. И чак тогава, заедно, ако ще правят избори въобще за Велико народно събрание, да се направи референдум. А не утре, в едно бъдещо Велико народно събрание, да се променя Конституцията според политическата конюнктура. Каракачанов се обърна задочно и към депутатите, които стартират новата есенно-зимна сесия. Той ги призова в края на декември да има достатъчно пари за отбрана, не по-малко 2% от брутния вътрешен продукт. Благодаря ти и за тази информация, Николай Минков, наживо. И към ситуацията сега с пожара край Карлово, който вече е локализиран. Огънят обхвана площ от над 40 декара. Засегната е Борова гора. В потушаването на пламъците се включиха и военни. Актуалната картина сега от репортера ни Станислава Христозова. Добър ден! Добър ден! Във втория ден от потушаването на пожара в Боровата гора над Карлово се включи и хеликоптер. Вече час той активно гаси пожара по инструкции, които получава от началника на пожарната служба в Карлово и директора на Държавно горско стопанство. Също така на място са около 35-40 служители на горското стопанство, огнеборци и представители на Национален парк Централен Балкан, както и 50 военнослужащи. А тук в подножието на пожара бе изградена специална композиция с бензинови помпи, маркучи и шлангове, които да подават вода на всички участници в пожара, тъй като местността, на която бушува, е изключително трудно достъпна, скалиста и стръбна, и дотам единствено може да се стигне пеш с помощта на пръскачки и ръчни материали. Вижте още. Кое наложи да бъде извикан и хеликоптер? Ами в горната, в северната част терена е недостъпен. Почти. Да не кажа трудно, недостъпен е. Там има доста отвесни скали, гори между тях, отива нагоре към Централен Балкан. В момента евакуация не се налага. Естествено, че хората са притеснени. Не е изключително много, но
Виждаме с просто око дима от пожара, вижда се фронта на пожара. Тревожно би станало положението или още по-тревожно, ако се разшири фронта на пожара. Тогава не изключвам и вероятността да се може да се евакуират къщите, които са близко в подножието на Балкана. А пожарът край първомайското село Искра е локализиран и се очаква днес да бъде изгасен. Това съобщи за БНТ кметът Тодор Налбантов. Силният вятър и високите температури разпалиха отново вчера след обед огъня. Новото огнище от 200 декара е в труднодостъпна местност и създава сериозни притеснения на хората, защото е в близост до крайните къщи. Пожарникари, лесничеи и доброволци вече два дни се борят с стихията, обхванала първоначално 500 декара гора и сухи трави и храсти. Касенето се извършва само на ръка. Ситуацията се осложнява и от липсата на вода, тъй като селото е на воден режим. Новата сесия на парламента утре започва в нова пленарна зала. Заседанията ще се провеждат в обновената зала Света София в бившия партиен дом. Ремонтът е на стойност 18 милиона лева до този момент, но предстоят още довършителни работи. В новата зала са предвидени места за 270 депутати. Старата сграда до паметника на цар-освободител ще се използва само за официални тържествени случаи. А новата днес за първи път беше показана на журналистите. Идеята пленарната зала да бъде преместена в бившия партиен дом датира още от 1996 година и след няколко прекъсвания тя вече е факт. Утре депутатите ще влязат в новата зала. Тук е съвсем различно, осветлението е съвсем различно, акустиката е също на много добро ниво с тези облицовки, които са изпълнени по време на строителството, така че разлика може да направите сами. Банките в залата са разположени в 12 амфитеатрални реда. Местата за депутатите са 270. Залата е много по-светла, защото е разположена под стъклен купол. Стъкленият покрив струва 1 милион лева. В него има вградено специално фолио, което пречи на рязката смяна на светлината при различното разположение на слънцето. Местата на депутатите са много по-широки и много по-удобни за работа. Но първите месеци те ще гласуват с системата, която използваха в старата пленарна зала. При нужда залата може да побере и повече народни представители. Предвидено е за новата пленарна зала да има опция за 400 работни места, като в случай, че бъде свикано Велико народно събрание, тези столове, които са тук 270 на брой, се демонтират и на тяхно място се слагат други за времето на Великото народно събрание. Предвидени са и 26 места за правителството. Те са разположени по 13 от двете страни на залата. Има и специални места за президента, вицепрезидента и патриарха на Българската православна църква. Отстрани, зад стъклени тераси, има места за официалните гости. Ръководството на парламента ще седи в президиум, където има 7 работни места. Началото и края на всяко пленарно заседание ще отчита звънецът от старата пленарна зала. За медиите, които отразяват работата на парламента, има предвидени места в отделна зала. Тази сутрин много автомобили в центъра на София осъмнаха с тряскащи листовки под чистачките. Колите са паркирани около Орлов мост и Софийския университет. Не е ясно кой е поставил листовките. В СДВР са подавани сигнали от граждани. Обстоятелствата около поставянето им се изясняват. В центъра на столицата се появиха и обесени кукли с надпис «Оставка». Такива имаше на булевард България под моста за Бояна, на моста на влюбените при НДК, както и на моста Чавтар. И към актуалната картина на разпространение на коронавирус в страната, последните данни показват 76 души са дали положителни проби за COVID-19 при направени 4330 PCR теста. От началото на епидемията заразените у нас са 16266. В болница са настанени 727 пациенти. Излекуваните са с 170 повече за денонощието. Жертвите на болестта са 16. Училищата няма да изискват задължителна медицинска документация за децата в началото на учебната година. Това стана ясно от думите на здравния министър. Родителите обаче ще трябва да попълват декларация, че децата не са били в контакт с заразно болни.
Няма да искаме бележка за постъпване в училище на децата, а ще искаме декларация от родителите, в която декларация да бъде описан дали е имало контакт детето с хора с заразни заболявания или не. Като по този начин правим превенцията на това, което попитахте във вашия въпрос по отношение на струпването на родители и деца пред лекарските кабинети. С маски, с единични чинове и строги правила за дезинфекция. Учениците в различни части на Европа от днес се връщат в класните стаи. Как ще започне новата учебна година, вижте. Преди да видим новата учебна година в различни страни на Европа, към останалите международни акценти в емисията, румънското правителство оцеля при опит за вот на недоверие. Вотът беше внесен от опозиционната партия на социал-демократите, но в Камерата на депутатите и в Сената, където трябваше да се проведат дебати, не се събраха достатъчно народни представители, за да има кворум. От опозицията обявиха, че няма да правят втори опит за внасене на вота. Всички депутати от социал-демократическата партия, които не са се явили на заседанието, ще бъдат изключени от партията. Литва, Латвия и Естония налагат санкции на 30 водещи беларуски политици. Мотивът на трите балтийски републики е, че въпросните лица са замесени в изборни манипулации, довели до поредната победа на президента Лукашенко, а също и в подклаждане на напрежението по време на протестите в Минск. Сред лицата, които имат издадена забрана да пътуват до трите държави, е и самият Александър Лукашенко. Толкова от новините още може да откриете на нашия сайт bntnews.bg. Последвайте ни и в социалните мрежи. От екипа ни приятен и спокоен ден. Довиждане!